Добре дошли отново в онлайн училище на сайта Дечко.бг. Аз съм Светлана Картунова, а темата днес е говорни и езикови нарушения при неврологични заболявания при деца. Тази тема ще засегне заболявания от неврологичен аспект с инвалидизираща тежест, като детска церебрална парализа, епилепсия, инсултни състояния при деца, както и генетични синдроми, засягащи говорното и езиково нарушение, развитие с нарушение на неврологичната симптоматика. В това представяне ще се разгледат детската церебрална парализа и състоянията на епилепсия, както и инсултните състояния, а генетичните синдроми ще бъдат представени в следващата лекция. Защо е нужно да се конкретизира тема за неврологични заболявания? Това значи, че при тях има по-значим проблем, който влияе на много системи в организма. Проблемите в говорното и езиково развитие са само следствие. Също така има специфични особености, които са типични за цялата група на неврологичните заболявания, както и за различните видове неврологични проблеми. При заболяванията от неврологичен характер се засяга психомоторното развитие, което обяснява изоставането на различни процеси в повече от една сфера. Какво е типичното? Проблемите и изоставането в моторното развитие се отразяват на говорното и езиково развитие, тъй като моториката е база за развитие на психични процеси, както и на целият организъм. Налагат се специфични интервенции или продължителна рехабилитация, когато има наличие на проблем от неврологичен характер. Често се предписват медикаменти, които се налага да се приемат продължително време и те са много важни за поддържане на здравето на детето. Това се отнася изключително при епилепсията, както и някои прогресиращи неврологични заболявания. Развитието на детето е подчинено обикновено на някаква лечебна или рехабилитационна програма за по-кратко или за по-продължително време. Тя от своя страна повлиява както на емоционалното, така и на комуникативното развитие, тъй като детето е поставено в ситуация на принудителни интервенции и това съпътства неговото развитие продължително време. Обичайно е също така да са ограничени социалните контакти, както и контактите с възрастово адекватна среда на детето. Това от своя страна ограничава тренирането на социалното поведение и развитието на игровите модели в детската среда. По въпроса за церебралната парализа, това, което обикновено се среща в литературата, е, че тя възниква в периода на бременността, раждането или малко след него, като по това време настъпват някакви травматични увреждания или процеси, които възпрепятстват правилното развитие на мозъчните структури и на нервната система. Затова се смята, че причините се крият в тези периоди. Засягат се мозъчни структури вследствие на различни фактори. Може да се случи да се получи киста в мозъка, наличие на изменения на бялото или сивото мозъчно вещество, както и различни структурни особености или недоразвития. Обичайно като говорна симптоматика се развива така наречената дизартрия, като логопедична диагноза, която обаче се поставя и от лекар. Това всъщност е нарушение на предаването на нервните импулси от кората или подкорието на мозъка към лицевата мускулатура. Общо казано, това значи, че е нарушена иннервацията на мускулните групи, които отговарят за мимиката, за говора и за хранителните механизми. Също така,
се получава и при инсултните състояния при децата. Наблюдава се симптоматика на дизартрия под различна форма. При епилепсията не е задължително да се наблюдават говорни езикови проблеми, но е често и се среща с оглед на тежестта на проява на проблема, който предизвиква и допълнителни проблеми в психомоторното развитие и най-често в емоционално-поведенческото. Да се спреме първо на дизартрията и какво е типично за нейните последствия. Типично е да се наблюдават трудности при храненето. Още след раждането на детето се наблюдава задавяне, симптоми на дисфагия, изтичане на мляко от устата, трудно засукване, трудно хранене, изискване да се храни с определен вид биберони или определен вид поза, или да се прилагат специфични подкрепящи пози, за да може бебето да случи ефективно. Плачът обикновено е тих, слаб, дишането е участено, бебетата бързо се уморяват при хранене и при бодърстване, следствие на което може да се наблюдава и едно по-трудно наддаване на тегло, както и недобро хранене на организма. Това е важно, защото храненето е от голямо значение за правилното развитие на мозъка и оттам на цялостното развитие на детето. Как се диагностицира рано такава симптоматика и кои са симптомите, които подсказват, че по-късно е вероятно да се развие симптоматика на дизартрия? Ако бебето не демонстрира типичните рефлексии при обследване, като най-видимо са сукателния, гълтателния, рефлексът на моро, който отначало може да го няма, впоследствие да се прояви с много по-голяма сила, и всички рефлекси от така наречения неврокинезиологичен статус, който може да се обследва както при рутинните прегледи от педиатър, така и при детски невролог. Следят се да се появят на време очакваните постижения, като отварянето на крайниците, тъй като при бебетата, така един период след раждането, те са все още в една свита и така наречената флексионна позиция, след което се отпускат и се отварят. Контрола на главата може да е забавен като постигане, обръщането, седежа по-късно, изправенето и прохождането. За този период от време бебето със сигурност вече е показало и други признаци, които могат да насочат към една по-специализирана диагностика и консултация. Затова ранната диагностика обуславя времето на откриване на наличния проблем и на временно започване на рехабилитация, защото в тези ранни етапи мозъкът все още развива своите структури, т.е. нервната система е много пластична, главичката на бебето нараства всеки месец и развитието на тези процеси са много податливи на въздействие. Обикновено родителите най-много се тревожат за това, че бебето изостава двигателно и така общата ориентация е да се стимулира предимно двигателното развитие, което е много правилно. В тези етапи обаче е подходящо и е много важно да се започне и стимулиране и на говорното и комуникативно развитие, тъй като залагането на стимули и модели още в този период оказва много голяма помощ за последващата рехабилитация и логопедична терапия. При диагноза дизартрия нарушенията зависят от локализацията на поражението в мозъка и обикновено се нарушава звукопроизношението и речевата прозодика, интонацията, мелодиката на гласа, вследствие на недостатъчната иннервация на речевият апарат. Обичайно е да се наблюдава и забавяне в говорното и езиково развитие, особено при определени форми на детска церебрална парализа.
Като неврологични симптоми могат да се изброят следните. Най-често и най-съществено е наличието на променен мускулен тонус, като той може да бъде повишен или намален. В единия случай се говори за хипертонус, в другия за хипотонус или хипотония. Повишеният мускулен тонус, наблюдаван изключително в областта на лицето и на устата, е свързан с това езикът, устните, лицето и шията да са с намален обем на движение, да има трудни активни движения на езика, могат да се наблюдават спазми като съпътстващи движения в съседните групи мускули. Езикът може да е напрегнат, твърд, събран като топка с повдигнат гръб към лицето и обичайно е изтеглен назад в устата. При понижаването на мускулния тонус или хипотоничност, устата обикновено е отворена, което позволява слюнката да изтича свободно навън, както и храната, която се подава. Впоследствие се наблюдава един носов оттенък на гласа или така наречената назалност. Мускулите на лицето са отпуснати. Децата обикновено изглеждат по-амимични, а лицето се оформя сравнително в растежа си като едно високо или готическо лице, тъй като недостатъчно се стимулира при контакта с езика. Съществува и така нареченото понятие дистония, която всъщност представлява постоянно променящ се мускулен тонус, или към хипертонус, или към хипотонус. В спокойно състояние може да се наблюдава една силно отпусната мускулатура, но при опит да се направи движение, мускулите рязко се стягат и тонусът се повишава много бързо, като това води до една симптоматика на спастицитет на мускулите. Друга част от симптомите е нарушение на праксиса или на организацията на движенията. Не само при говорните мускули се наблюдава това нарушение на праксиса, може да се наблюдава и на общата моторика. Друг важен симптом е проблемите при организацията на речевото дишане. Нарушена е координацията на дишането, особено по време на говорене. Ритъмът на дишането не може да обхване и да следва това, което детето е намислило и иска да каже. Често речта се прекъсва, дори когато се налага да се кажат само две думи една след друга. Правят се паузи и детето се опитва наново с поемане на дъх да каже следващата думичка. По подобен начин и следствие на всичко това се нарушава и гласа, и гласообразуването, като гласът обикновено е тих, слаб, губи се. Това е и поради парези в мускулите на гръкляна и на гласните връзки, като при тях много често настъпват и спазми. В по-следващите нива на развитие на езиковата система се наблюдава и нарушение в фонематичния слух, следствие на неясната или така наречена размазана реч, която всъщност пречи по обратен път да се формират правилни образи на звуковете и правилното им разпознаване от страна на детето. Това от своя страна пречи на така наречения звуков анализ или на процеса, който подпомага саморазвитието на речта, така по-лесно казано, усещането какво чух, че казах. Това помага да се самокоригира речта, както се случва обикновено в едно закономерно и правилно говорно и езиково развитие. Впоследствие се наблюдават и нарушения на граматичната страна на речта, граматичния строеж, правилната употреба на граматичните категории
И това дава една забавена или нарушена формиране на така наречената езикова компетенция. Вследствие на всички тези проблеми са налични проблеми в емоционално-поведенческата сфера, тъй като децата в един момент започват да осъзнават своите затруднения. Дълго време, както влязах и по-рано, са подложени на рехабилитация и са ограничени в своята спонтанност или в овладяването на един закономерен поведенческо-игрови режим на развитие, тъй като е много важно да се прилагат всички лечебни и рехабилитационни процедури с оглед на тяхното здраве. Всички тези изброени проблеми се отразяват на познавателната сфера или така наречена когнитивна сфера, защото нарушенията в психомоториката, забавеното развитие оказва влияние на психичните процеси. Съществува така наречената скрита или дискретна дизартрия, при която проявите са толкова минимални, че не се хващат, не се улавят в хода на развитието на детето. Това, което се наблюдава обикновено при развитието вече на говорните функции, е, че децата бързо се уморяват, гласът е по-тих, настъпват нарушения в говорната продукция, които са трайни и типичното е, че много трудно се подават на корекция, след като започне една терапевтична работа с детето. Преди това може да се и обичайно се намират данни в проблеми с храненето, тъй като децата обикновено предпочитат по-мека, по-кашева храна, която е по-лесна за обработка. Като самостоятелност малко по-трудно могат да задържат лъжица, да боравят с видица, наблюдава се малко по-късно прохождане и трудности с овладяване на механизмите на дъвчене. Обикновено се наблюдава и една назалност на гласа, тъй като мекото небце е по-отпуснато. Също така има наличие на една бърза уморяемост, както на общата двигателна моторика, така и на моториката на езика, устните, лицевата мускулатура. В графомоторно отношение по-трудно постигат финния контрол при овладяване на графизма, като чертане на права линия, затваряне на кръг и графичните алгоритми. При дизартрията обикновено в последствие се наблюдават и проблеми в писмената реч. Какво е специфично при организиране на една терапевтична дейност, свързана с корекция или работа с симптоми и диагноза дизартрия? Започва се възможно най-рано, като в ранните етапи, в първите месеци, може да се повлиява и да се терапевтират хранителните механизми. Невронните вериги, които отговарят за хранителните умения, в последствие са много различни от тези, които програмат речевата дейност. Но тъй като едни и същи мускулни групи участват и в двата процеса, самоконтрола, който може да се изгради при едни хранителни умения, самоконтрола, който се изгражда при волевото осъзнаване и контролиране на тези мускулни групи, тези мускулни алгоритми, в последствие дава едно добро усещане, една добра мускулна памет, за да се приложат определени движения и едно добро разбиране при самата работа с детето. Друг много важен момент и съществен при самата терапия е прилагането на масаж,
като масажа може да бъде активизиращ, релаксиращ и обикновено предшества едно логопедично занимание с дете с дизартрия. Неизменна част от логопедичната терапия е така наречена дихателна гимнастика или дихателни упражнения, които от своя страна целят да се тренира волевия контрол на говорното дишане и по-добро управление на въздушната струя при говорене. Така в една логическа връзка, след един проведен масаж, след едни дихателни упражнения, обикновено се пристъпва към гимнастика на артикулаторните органи, като тази гимнастика може да бъде и пасивна, и активна. При по-тежките форми на дизартрия обикновено първо се прилага пасивната гимнастика, след което вече се стимулира детето да усвои упражнения, свързани с волеви движения. Работи се и върху така наречения фонемен гнозис, който цели да се обучи детето да развие своята слухова преработка и да диференцира и да разпознава по-добре говорните фонеми. Обикновено, първоначално се започва с трениране на гласните звукове, след което постепенно се добавят съгласните, за да се формират срички и думички. Така, специфичното е, че при една форма на дизартрия, при булбарната дизартрия, може да се прилага и медикаментозно лечение, което обикновено се назначава от лекар. Изоставането в езиковото развитие и работата върху езиковото развитие се наблюдава като един вторичен симптом, но стимулиращите упражнения за подпомагане на това развитие вървят паралелно с цялата терапевтична работа. Важно е да се каже, че детето с церебрална парализа обикновено е по-изолирано в своите социални контакти. И това е все още един съществуващ проблем, който не помага за една така пълноценно и успешна рехабилитационна и логопедична терапия. Затрудненията в общуването пречат на това да се тренират езиковите способности и да може всъщност говора и езиковото развитие да станат едни самостимулиращи и саморазвиващи се процеси. Сега върху останалите проблеми, които изброихме и заболявания, които са свързани с неврологичен характер. При инсултните състояния при деца, които се срещат сравнително рядко, но ги има, те могат да настъпят в много ранна детска възраст, вследствие на някаква травма при раждането или трудно раждане или недоносеност. Могат да се развият като постоперативни проблеми или следствие на най-различни други рискови състояния в детското развитие. Обикновено симптоматиката при детските инсулти е свързана с една дизартрична симптоматика и терапевтичните процедури се планират и се назначават по същата схема, с която се работи и при детската церебрална парализа, но с едно по-силно съобразяване към медикаментозната схема, която е назначена на дете с инсултно състояние. При епилепсията, която се случва често да придружава церебралната парализа, без да е задължително, работата е свързана логопедичната работа е свързана с това да се регулира схемата на логопедичните занимания спрямо това кога детето приема лекарствата и кога то е в състояние на
една най-добро бодрстване. При епилептичните състояния е добре да се вземат предвид неблагоприятно стимулиращите фактори, като определени честоти на различни звукови устройства, мигащи светлини на монитори или телевизия, както и да се дозира дихателната гимнастика, дихателните упражнения, за да не се провокират гърчови изяви. При епилептичните състояния също така обикновено е противопоказана е техниката на вибраторен масаж, свързан с активизация на лицеви и устни зони. Това, което е по-специфично, е, че подходящо при децата с епилепсия да се работи с детски психолог, тъй като често те изявяват промени в емоционално-поведенческата сфера. Незадължително едно дете с епилепсия да развие интелектуална недостатъчност или говорен и езиков проблем. Когато обаче това се наблюдава, е подходящо да се вземат съответните мерки. Това беше всичко от днешното представяне на темата. Ще може да зададете своите въпроси на сайта на Дечко.бг, свързани с днешната тема или с всичко, което ви вълнува от детското развитие. Желая здраве на всички и до нови срещи в онлайн училище на Дечко.бг.